Ти не можеш да познаеш цветовете, закъсняват. Хора, що не го репортвате? Мога ли да попитам, що не го репортвате? Защо не го репортвате? Не мога да повярвам. На профила, неговата половина от профила репорт и за съдържание, за нецензурно съдържание, за голота. Давайте. Какво показваш ти, бе? Какво е това, бе? За какво се показваш корема, бе? Какво да правя? Аз имам корем, аз нямам как тебе пращи на газета. Леле, господички, божички, господички. Добре, добре. Стали прав и си свали гашки, ако ти не си с прашки. Гати хемороида. Той трябва да изчезне тук от това пространство, бе. Той въобще не трябва да бъде тук, бе. Изчезне, нали? Той идва в 11 часа да се държи по този начин. В 11 часа. Какъв начин, бе? Когато има деца, когато е пълно с всякакви хора в TikTok. Какви деца? Децата това изобщо не е ходил на училище, това не е ходил на училище, той не е образован. Той вижте какъв мълк е. Пълен мълк. Пълен мълк. Ти за нищо не ставаш, бе. Ти не ставаш за нищо, бе. Защо се качваш на тира и докато си втира и шофираш ти, докато си втира и шофираш ти си в TikTok? Ти знаеш ли каква опасност представлява за всички на пътя, бе? Мога ли? Ама ти си, бе. Как може да ти пускаш TikTok, докато шофираш в тира, бе? Може ли да ти се изпразна на бретончето? Не може, защото ти вече не пускаш. Ти вече нямаш течност, ти нямаш вече течност. С какво ще ме изцапаш? Ще те направя с какво ще ме изцапаш ти? Ти изобщо пускаш ли нещо от мижавия ти изгостирал член? Мижав член. Какво ще пускаш ти? Те при него са такива някакви неадекватни, те въобще не знаят на какво играем. Искам да ви кажа. Пускат чапки. Много ненормална работа. Искам да ви кажа, че искам от него да намаже. Да ми едеш дъртия хуйти. Той няма кой да го еде, това е проблема, че само го дърпаш и го стипкаш. Няма кой да го еде. Искам само да се успокоиш и да знаеш... Мютвам те, смешник, мютвам те. Гева и сега ще пусна Гева с него, да, те са в една категория. Сега ще пусна Гева. Гева да така чум, айде пускай камерата и така чум с дъртия пизгих. Тебе те искаме, не щем Гела, Мела. Гела, айде деца, аз не мога повече да му отделя време. Можеш. Ако няма да го махат и няма да го репортват. Кой ще има репортва, мене? Да ти удишват на пидарска? Не само ви мютвам, директно ви блокирам. Блокираш. Блокираш, защото не може... Този ми да пишеш модериране, виж какъв наплив има, какво си ми се разписал? Защото не можеш да ми издържиш на по 500 човека и ти ги пишеш в чата, вместо да ги мютваш. Тани, благодаря ти, Таня Торес. Поли, Мелонче. Чулеве, Църву. Благодаря ви, давайте. Яко, разкъртвайте го. Репортвайте профила. Тези от вас, които не са заредени, репортвайте профила да го махнем. И сексуално съдържание. До сега трябваше да паднем и не са достатъчно хората, които са го репортнали. Понеже има много хора в лайфа, трябва да са 10%. Значи бяха 1200, 120 човек. 120 човека. Колаген, ще те направя луд. Да знаеш, тази вода има да я пиеш по 6 пъти на ден. 12 пъти го репортнах. Трябва различни хора. Различни хора. Ще падне всеки момент спокойно, сега ще го махнат. Ще падне, ама. Знаеш кога? Ти имаш логорея, бе. Ти имаш логорея. Логорея имаш. Ще те направим луд, бе, Цървул. Ти пред батко ти Папазов, ти луд ли си да върви? Чакайте да се махнат, че той няма право да ме гледа този смешник изобщо. Ти нещо, дали си спал на открито? Мана се. Нали много си отворят? Яла ли? Не, това е мишката, не. Шал да ме репортва. Чакай, бе ти. Кой ще ме репортваш?